Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването в обедната почивка. Завръщаме се след дългата лятна ваканция. За съжаление, първата част от нашия разговор ще бъде по една тежка тема. Знаете всички за жестоката катастрофа, която се случи в центъра на Шумен и при която загубихме 22-годишна студентка, друго момиче е ранено. С моите гости в студиото ще разговаряме опасно ли е движението по шуменските улици. Моята покана уважиха главен инспектор Веселин Георгиев, който е началник на пътна полиция Шумен, и автоинструкторът Емил Узунов. Поканихме представител на община Шумен, но се оказа, че е изключително зает и няма време да дойде да се срещне с вас чрез нас. Затова казвам здравейте и добре дошли на моите гости. Здравейте. Добър ден. Господа, в последните дни излезе една теория, че кръговото кръстовище, на което беше станала тежката катастрофа, е опасно. Опасно ли е кръговото кръстовище? И въпросът ми е първо към автоинструктора, който непрекъснато е по улиците. Обучава млади бъдещи шофьори и самият той реално участва в движението. Самото кръстовище, за което говорим, е като всяко друго кръстовище. Всяко кръстовище е опасно само по себе си. В случая, ако говорим за конкретното, кръстовище е опасно дотолкова, доколкото не се спазват дадените възможности, които трябва да бъдат изпълнени. Тоест, вярно, че там имаме малък недостатък в изграждането, имайки предвид, нали, малкия остров, който е оставен в средата на кръглото кръстовище, което предполага преминаване с по-висока скорост, далеч над разрешената, която е по закон. Както и видяхме, по трагичния начин разбрахме, че така е, неудачно е изградено. В крайна сметка тук може би малко нещата се изместват, защото не кръстовището уби момичето. Всичко опира до човешкия фактор. Кръстовище е опасно във всеки един случай. Говорим като опасно, като предпоставка за подобни ситуации. Предпоставки винаги има, да. Опасно е кръстовището, просто защото мястото е наистина много натоварено, там е оживено място с големи, нали, търговски центрове, които са посещавани. Има сериозен човекопоток и от друга страна, пак да не пропускаме това, че в движението участват хората. И като такива трябва да спазваме правилата за движение. Кръстовището е регулирано, ясно и точно е показано какво трябва да се свърши. Просто трябва да се изпълнява това, което е дадено. Господин Георгиев, вие казахте преди два дни, че на това кръстовище вече са регистрирани 9 пътно-транспортни произшествия. От началото на годината, толкова са, да. И то само от началото на годината. Според вас, как е организацията там? Организацията, доколкото се възприема пътна маркировка и пътни знаци, ако тези неща се възприемат от участниците, може би няма да има пътни инциденти. Наистина, кръстовището е много натварено, голяма интензивност има на автомобили и водачите, виждате, скоростта убива буквално, високата скорост буквално убива. И косвен или пряк фактор отнема човешки животи. Ако се кара бавно и водачите имат време за реакция и за спиране, няма да има такива инциденти. Говорим за предимство, за отнемане на предимство. Знаците, които са поставени, съответстват на обстановката, оказват кой е пътя с предимство. Оказва се каква ситуация следва и това нещо трябва да се възприема от водачите. Ние си говорихме за това, че така изградено кръговото кръстовище позволява да бъде преминато направо. Т.е. да не се спази хоризонталната маркировка, да се извие в дъгата. Тази маркировка обаче е прекъсната, т.е. тя позволява да бъде настъпена и да не се спази точно дъгата. Как да го тълкуват шофьорите? Чисто практично, в нарушение на правилата може да се премине абсолютно с висока скорост през кръстовището. Тоест няма механична пречка водачите да карат бързо. Ако спазват правилата, няма да е така. Ако се спазва маркировката и знаците, няма да е така. Но чисто практично може да се премине с висока скорост през кръстовището. Прави се това нещо от много водачи.
Днес пристигна един имейл от Европейския център за пътни политики, който е със заглавие кръговото от катастрофата в Шумен не отговаря на нормите. И тук са изредени няколко пункта. И ясно пренасочване на движещите се направо автомобили през най-вътрешната закръга лента. Изискването не е спазено. Еднолентови изходи от кръговото кръстовище, изискването не е спазено. Според разпоредба на, така, на закона на МРРБ, който е за кръговите кръстовища, се казва, че радиусът на кръговото трябва да е 32 метра. Съгласно същата наредба, широчината на лентата за движение в кръга трябва да е 8 метра, което отнесено към диаметъра означава вътрешен диаметър 32 минус 8, отново минус 8, 16 метра. В разглежданото кръгово кръстовище вътрешният диаметър е 10 метра, с 6 метра по-малък от нормативни изискуемия. Факт? Така е, да. И какво становище трябва да вземем ние по този въпрос? По този въпрос днес кметът Любомир Христов се е изказал. Аз предлагам на колегите да го чуем. Когато започнаха да ги проектират, извикахме специалисти, проектанти. Ако трябва, ще ви кажа кои са проектантите. Ще ги поканя да дойдат тук да се защитят това, което са проектирали и това, което е изпълнено. И ние сме доверили сме се изцяло на тях, на експерти. Какво мога да кажа аз, все едно ти да кажеш или пък аз да кажа? Там точно за това сме поканили експерти да кажат. Правиха ни демонстрация как един тир се върти в кръглото, което било изискване, за да могат там да зареждат автомобилите, големи тирови да зареждат практикер, да зареждат отсреща Калфан. Демонстрираха ни го това нещо, всичко. Казаха, че отговаря на всички изисквания. И го изградиха. Вчера съм поканял, имаше служители от полицията, поканял съм тяхното ръководство, експерти, които се занимават с това нещо. Ще се събира комисията и там ще поставя този въпрос. Евентуално да отклониме една част от това кръгово да излизат някъде до бензиностанцията, тези, които са влезнали вътре на паркинга на практикер. Ще търсим варианти да можем да облекчиме малко кръговото. Ето, чухте една от идеите на кмета. Доколко тя ще сработи? Това да се изведе излизането от големите магазини в кръстовището, а да бъде изнесена от към бензиностанциите. На първо четене не мога да кажа доколко ще е безопасно и доколко не. Със сигурност трябва много обстойно да се разгледа това нещо. Със сигурност конструктивно трябва да се огледа пак цялата ситуация наново и да се мисли много задълбочено на тема безопасност. Хем безопасност, хем възприемане на ситуацията. Господин Георгиев, ние когато бяхме на място на катастрофата на това кръстовище, знаете, всеки ден сме там, видяхме, че много трудно пресичат пешеходците. Удачни ли са тези пешеходни пътеки точно на това място? Не могат ли да бъдат преместени? Не могат ли да бъдат пазени пешеходците? Със сигурност много неща могат да бъдат направени на тема безопасност. Включително и да се изместят пешеходните пътеки, когато това го налага. Когато създават пешеходци там предпоставки за происшествия. Сигнализирали сме дали е възможно да се изградят повдигнати пешеходни пътеки. Или доколкото можем да го предложим това нещо. Доколко е възможно да се сложат изкуствени неравности на входовете за убиване на скоростта. Така че има какво да се обсъжда на тема безопасност. Комисията ще заседава, комисията по безопасност на движението ще заседава до края на месеца, ни увери секретаря на комисията, т.е. главен специалист в община Шумен Владимир Събев, който за съжаление е зает и не може да участва днес с нас. Какво ще предложите на тази комисия? Имате ли конкретни вече набелязани мерки, които да предложите? Да, не само за това кръстовище, и за други места в Шумен, където със сигурност са натоварени рискове. И към момента, слава Богу, няма тежки инциденти там, но
ще предложим за кръстовището, което е на улица Станционна и булевард, близка до старата мототехника. Също много интензивно движение, много натварено и много рисково кръстовище. Сега всички сме свидетели и участници в движението в града. Започна учебната година, площад България. Много натварено възлово место, особено в пиковите часове. Изключителни задръствания се получават. И там ще обсъдим дали има някаква вероятност пешеходните пътеки, дали да бъдат изместени или по някакъв начин да бъдат ограничени, защото тази група най-уязвимата от пешеходците, които така понякога са много недисциплинирани и много невнимателни и с тези си свои действия, от една страна се излагат пряко на опасност тяхното здраве и техния живот и излагат и останалите участници, водачите с автомобилите също на опасност и ги поставят в много такива непредвидими ситуации. И дали е възможно тези пешеходци по някакъв начин да ги извадим от този интензивен трафик. Не, за руски това... паметник говорим. Точно, да. Точно за там. За кръговото на руски паметник. Също много големи задръствания се предизвикват от пешеходци в района на площад Кристал. Да, пешеходната зона. Там да. Проблемите са два. Първо, че никой не спира на пешеходната пътека от пешеходците. Те не спират. Те директно продължават крачката си от пешеходната зона. И втория проблем е, че от самата пешеходната зона не минават по пешеходната пътека, а директно в платното, в което влизат автомобилите, за да паркират или излизат оттам. Пешеходците са една много особена категория участници в пътното движение, смея да кажа. Сега, нали, един процес на организация на движение, на отговорност, човек като излезе от дома си и вече влиза в пътното движение. Неизбежно е това нещо. Дали е пешеходец, дали е водач, дали е пътник, той е там и има си, както нали, права, има и задължения и отговорности. Трудно се достига до съзнанието на пешеходеца. Не е в автомобил, не е водач, а някои от тях нямат правоспособност. Нали, да не казваме, че правилата за движение не са се сблъсквали с тях в детайли. И е трудно тези хора, тези пешеходци да бъдат контролирани или управлявани. Иначе, спрямо предната година имаме драстично увеличение на наложените глоби именно на пешеходци. Към момента 282 наложени глоби спрямо 150 за същия период миналата година, което нали, това показва, че пешеходците не спазват правилата. И доколкото ние имаме възможност ходим в детски градини, в училища, поне подрастващото поколение по някакъв начин да го направим по-отговорно, но това нещо ще се види евентуално след години. Когато пешеходците стъпват на пешеходни пътеки, освен че не пресичат на пешеходни пътеки, не се съобразяват с останалите участници и с водачите и не са отговорни. Пресичат където им е удобно. Да, виждаме го всички. Което е изключително неправилно и понякога трябва да се ограничи механично именно това движение на пешеходци и да се насочва потока по някакъв ред, на да пресичат на точно определено място. За конкретния случай наистина е така, а от пешеходната зона директно иззад на пътното платно, а пешеходната пътека е на няколко метра от тях. И когато един водач, ситуацията е, пропусне пешеходеца, който е на пешеходна пътека и тръгва, след няколко метра пред него изкача друг пешеходец. Отново има пешеходец, да. Да, тук това мога да го потвърдя. Много неприятна категорично ситуация. Изключително неприятна. Да припомним каква беше глобата. За пешеходците от 20 до 50 лева. Зависи къде нарушават правилата. Дали са на светофар, дали пресичат ограждение. Как учите младите бъдещите шофьори да се справят с това племе пешеходци? Уча ги да се пазят сами себе си. Защото движението по пътищата е свързана система. Всеки зависи от другия. Както водачите зависят от пешеходците, така и пешеходците зависят от водачите. Тоест, ти трябва да се предпазваме един друг. И след като единия не пази теб, то ти трябва да се пазиш сам от него. Уча ги да мислят 2-3 крачки напред, от към лошата страна. Колкото и неприятно да изглежда това, но такава е ситуацията. Движението по пътищата е опасно нещо. Ситуацията трябва да бъде предвидена в лошия вариант. Дали ще се огледа пешеходеца? Най-вероятно няма да се огледа. Дали ще предвиди това, че водача може и да не го забележи? Най-вероятно няма да го предвиди. Има една мъртва точка, където колонката пречи
да се вижда. Така е, но ние тази мъртва точка не можем да избегнем. Не можем да я махнем. Пешеходците не го знаят, не всички пешеходци го знаят, че не са непрекъснато във видимост. Така е. Но... освен това, в крайна сметка с тези пешеходци никой не работи в посока безопасност на движението. Освен, може би, КАТ пътна полиция, при които провеждат... мярка с глобите. Които провеждат кампания в началото на учебната година и така периодично. Но в училище това е много слабо засегнато. В детските градини също. Каквото и да си говорим, имам чувството, че безопасността на движението не е много така на дневен ред. Според вас трябва да се засилят часовете за безопасността? Абсолютно съм уверен в това. Това нещо трябва да бъде дадено в ръцете на хора, които разбират това нещо и трябва да се работи тези деца да могат да се прибират здрави вкъщи. Да. Това е опасно нещо. Аз анонсирах в началото на предаването, че ще говорим дали са безопасни улиците в Шумен. Пак едно заключение на Европейския център за пътни политики. От вчера пък беше заключението, че в Шумен, е един, градът с най-голямо несъвпадение на пътни знаци с хоризонтална маркировка, на липсващи знаци, изобщо на лошо състояние на знаците. И ако така се констатирали, може би имат някаква база, не мога да кажа в другите градове как е. При всички положения, когато не само от пътна полиция, от останалите служители, когато са в града, имат пряко задължение, когато видят някакво несъответствие на липсваща маркировка, липсващи знаци или като цяло несъответствие, докладват го по съответния и изпращаме до общината сигнал на писма, това нещо да се провери, да се отстрани. И пак стигаме до тази комисия по безопасност на движението. Нека нашите зрители да знаят, кои са членовете на комисията? Има представители от ОДНМ Шумен, представители от регионална служба пожарна безопасност и защита на населението, представители от автомобилна администрация, представители на общината. Изпълнението на решенията е в правомощията на община Шумен. Да, за тази комисия, да. Тази комисия. Сега вие казвате, че ще направите едно предложение за кристал за един от по-специалните светофари. Да, така наречения светофар с заявка. Има нужда, защото, както пак си говорим, нали, за пешеходци, те не обичат да спазват и моето лично мнение, нали, не само като полицейски орган, но и като водач, че нямат толерантност към водачите. Да пропуснат автомобили, нали, събрали са си 4-5 автомобила да изчакат, да ги пропуснат и тогава да пресекат. Не се оглеждат и буквално изкачат на пътното платно и там наистина специално за този участък има нужда да се контролира този поток от пешеходци и автомобили. Господин Георгиев, няколко точки искам да обсъдим набързо, защото ни остава малко време. В предварителния ни разговор казахте, кое е най-доброто кръгово в града, кръгово движение около болницата. Да. Така е. Така е, да. Защото казахте, кръга е малък, място е тясно, не позволява... Не позволява висока скорост и много други нарушения, производни на високата скорост. Да. Това е най-удачно изградено. Колкото и да е неудобно, може би, нали, за водачите, но наистина. Кръстовището до стария обръщаж Боян Българанов. Кръстовището от към детската градина. Изключително затруднява шофьорите. Защо ги затруднява? Понякога стоят двама души и се гледат и не преминават с автомобили, имам предвид. Дясно правилото на дясно стоящия явно ги затруднява там. Не, кръстовището се е регулирано с пътни знаци. Да, да. Трябва да са... Просто трябва да запознават пътните Разбира знаци. Разбира се. Всяка една ситуация, всяко едно кръстовище, нали, сама по себе ситуация с регулиране. Има указани правила с знаци на всички по-натварени кръстовища. Винаги има организация създадена с пътни знаци и трябва това нещо да се чете. Трябва да знаем правилника за движение по пътищата. Хубаво е ние по-възрастните шофьори да си ги припомним. Смея да кажа, такъв стана живота и динамиката, че налага от време на време човек да се опреснява познанията. Лично за него самия, особено ако е водач, като водач участник в движението. Ами завършваме така нашата среща с двамата ми гости. Нека да бъдем внимателни на пътя.
Ние продължаваме, така че не сменяйте канала, защото след като видите новините след малко, ще се включим от едно много весело и забавно място. Това е Цирк Балкански, който гостува в Шумен и ще ви срещнем с академик Балкански. Останете с телевизия Шумен, продължаваме след малко. Продължаваме отново нашия разговор с вас, уважаеми зрители, в предаването Обедната почивка. И сега искам да ви съобщя една добра новина. От 6 до 9 октомври в Шумен гостува академичен цирк Балкански. Знаете, той е световно известен цирк с наши изключителни акробати. Постановката в игралния сезон през 2022 година се нарича «Нова генерация». За подробностите сега ще научим от Красимир Крумов, който е в цирка, откъдето ще се включи на живо и ще бъдем зад кулисите, където ще видите много интересни моменти. Здравейте, благодаря, Лили. Намираме се в арената на Цирк Балкански, който вече е разпънал своето шапито тук до градския стадион Панайот Волов. Може да ви покажем от самата вътрешност на шапитото, да видите как изглеждат вече подготвените трибуни, самата арена, защото тази вечер от 19 часа и 30 минути е премиерното представление за шуменската публика. Циркът е тук до неделя, така че може да заповядате и да видите, надяваме се наистина, прекрасното представление, което академичен цирк Балкански е подготвил за шуменската публика. За жалост, рядко цирк Балкански гостува в Шумен, така че възползвайте се от възможността. Наистина са ви подготвили много изненади и интересни представления. Цирк Балкански през 2022 година навършва 22 години, основан от академик Александър Балкански през 2000 година. Циркът наистина е заслужил престижния си статут, който радва българската публика и не само вече толкова години. Първо основател на този цирк, спокойно може да кажем, е сформираната от Александър Балкански, трупа Балкански, още през 80-те години на 20 век. Александър Балкански, академик, заслужил артист, с много представления и престижни награди в областта на цирковото изкуство, който е дал името си, разбира се, на най-престижният, най-интересен български цирк. Ето тук са ложите, където VIP-гостите могат да наблюдават представлението, трибуната за зрителите, които ще посетят. Все още екипът е с финални така приготовления преди тази вечершното представление. Наистина, шепитото е опънато, може да го видите. А пък малко повече за цирк Балкански и за гостуването в Шумен сега ще ви разкажа в това пряко включване, но преди да продължим тук от лагера на цирк Балкански, вижте един клип за това какво предстои на публиката да види от академичен цирк Балкански. Академичен цирк Балкански гостува в Шумен от 6 до 9 октомври и представя международният цирков спектакъл «Новата генерация», в който ще видите седмото поколение на цирковата династия Трио Балкански с техния дебют на ролкови кънки, циркови професионалисти от 6 държави, включително Украина, и мега екстремния атракцион «Глобусът на смъртта» с 6 моториста. Циркът е построен на градския колодрум. Билети на касата на цирка и онлайн на циркосбалкански.eu. Планинско изкачване Мемориал Валерий Великов в Шумен на 8 и 9 октомври. 53 пилота ще покажат най-доброто в най-атрактивната скорост на надпревара. Откриване в събота от 12 часа и 25 минути пред паметника на Валерий Великов. Старт на тренировъчните маншове от 13.30 часа. Началото на състезанието е в неделя, 9 октомври от 11, а награждаването на победителите е от 13.30 часа на входа на парк Кьошкове. Ето вече се намираме отвън в лагера на цирк Балкански. Това зад мен е един интересен и брандиран автомобил, който през следващите дни ще обикаля шуменските улици. Както виждате, той е с звукова уредба и ще известява на шуменци кога ще са представленията и ще може да имате информация за всичко това. Може да видите и самото шапито,
Така шатрата е опъната с надписа «Ето така изглежда циркът отвън». Така че наистина интересно, впечатляващо и за малки и големи, публиката със сигурност ще остане очарована. Може заедно с колегата Даниел Малев, който ви показва лагера на цирк Балкански, да разгледате разположението на караваните, на камионите, на шатрите. А това тук е фен-клубът и може да видите на входът му нашият любезен домакин и основател на цирка, академик Александър Балкански. Здравейте, господин Балкански! Здравейте, добре дошли в цирк Балкански, добре дошли в нашия фен-клуб. Само за секунда да преодолеем стъпалата, ще ви помоля. Да. Наистина, благодаря за гостоприемството. И добре дошли на вас и на цялата трупа, на всичките ви колеги в Шумен за пореден път. Ами, намираме се в фен-клуба, в кафето, което и посетителите могат да разгледат, нали така? Разбира се, е направено най-вече за посетителите, с една малка история в снимки от вашата история. И не да, само на моя прадядо, моя дядо, баба, моите родители, моята фамилия, моята трупа, моите синове. Ами, виждаме ви и вас дори. 80 години, честит юбилей, господин Балкански. Благодаря, но той се съпътства и от още един друг юбилей. 72 години циркова дейност. И 22 години цирк Балкански. На сцената в България и не само да радва публиката. Ми, някои от снимките, ако ни покажете, само на нашите зрители, ще помоля колегата Даниел Малев само да покаже ето тази снимка. Нашия домакин, господин Балкански, в Гърция. В която през 86-та година бях награден с званието заслужил артист тогава. Много награди има, няма просто време да ги изброявам. Последната тая година беше златен век на Министерството на културата Сугърлия. Само да кажа на нашите зрители, че сте така лауреати на орден Кирил и Методи, заслужил артист, така че наистина вашата биография сама говори за себе си. Искате ли да седнем тук в едно от сепаретата и да си поговорим с вас? Ами, първо искам да ви кажа, че град Шумен е приоритетен град в нашия маршрут. Защо? Ами, ние почти всяка година идваме и трябва да ви кажа, че всяка година Шумен е променен. Хората са много добри, много любезни, много приятни и най-вече ние си имаме определена публика в Шумен на нашия цирк. Хора, които не ходят на малките циркове, а чакат цирк Балкански да дойде в Шумен. И тази година съм много изненадан. Града е така хубаво променен, много нови неща построени, много магазини. Това говори и за добрия стандарт на живот в града. На което аз се надявам, че ще дойдат и много посетители. Тези ви думи добре съответстват и с програмата на цирк Балкански, защото всеки път показвате на публиката нещо ново. Не е еднообразно представлението, винаги има нещо ново, което да привлече вниманието. Сега какво сте ни подготвили? Аз искам да уверя шуменци, че цирк Балкански всяка година сменя програмата. Тази година програмата я нарекахме младата генерация. Защо? Защото в тази програма участват 4 номера, които са направени от нашата циркова академия. Много хубави, силни номера. Единият на една французойка, Шанон Мони, която прави мъжки номер. Номер въздушен на ремъци. Другият номер е на нашата българка Кристина Костова, която изпълнява един въздушен номер на една серпентина. Третият номер е атракцията на програмата ни. Наистина младата на генерация. Това са моите трима внука. Натали, която е на 8 години, Мари, която е на 10 години и тяхния брат Тициано на 15 години.
такава крехка възраст, те изпълняват един изключително труден номер на ролкови кънки. Преди да са отишли на европейските фестивали, вече оценката е много висока за техния номер и аз се уверявам зрителите, че и знам, че в Шумен зрителите, като видят този номер, ще станат на крака. Уверен съм. В кръвта на фамилията Балканския цирковото изкуство, ето сега и вашите внуци, вече четвърто поколение ли сте така обвързани неразривно с цирка? Моите внуци са вече седмо поколение. Значи, знаеш за какво е това, господин Балкански? Ами, голяма любов към цирковото изкуство. А защо то в световен мащаб е издигнато буквално на пиедестал? Ами, вижте, гледайки снимките наоколо, моята фамилия и моята трупа сме направили световни постижения, световни достижения в няколко жанра. Нека не звучи нескромно, но ние сме като чили по-познати в чужбина, в Европа, отколкото в България. И като доказателство за това, трябва да ви кажа, че на 12 октомври, другата седмица, аз лета в Брюксел, където от Европейския парламент цирк Балкански и фамилия Балкански ще бъдат наградени с наградата Big Top Label, която е своего рода наградата Мишелин за най-добър цирк на годината. Безбройни са вашите отличия, постижения и награди не само лично на вас, а изобщо на представителите и на трупа Балкански и на цирк Балкански. Но коя е най-голямата награда, която получавате като артисти? Най-голямата награда е в цирка. Аплодисментите на публиката. Особено пък когато аплодират и стават на крака. Това е най-голямото признание, че ние сме постигнали своята цел. А вие сте големи иноватори, говорихме си с вас и преди ефира, за много от представленията и номерата, които сте прокарвали така, като и колелото на смъртта, което сме виждали тук в Шумен, изключително интригуващ и екстремно представление и така и номер. Развива се цирковото изкуство и винаги има нещо ново, но кое е вашето любимо представление така през годините? Кое на вас ви е секвал дъха, като сте го виждал? Не мога да, всички са ми били по сърце програми. За нашата 22 годишна дейност аз съм поставил 22 различни програми. Това все едно, че имаш 22 деца. Всяко едно ти е скъпо и мило и ценно. И затова не мога да кажа кое представление, кой спектакъл е най-любим, но имам любими номера. Това е колелото на смъртта на моите двама синове Николай и Александър. Много жалко, че човек остарява и аз затова казвам, че живота е много кратък. Те успяха да го работят, той е номер само 30 години. И трябваше да бъдат пенсионирани, защото човек навлиза в една възраст, която започва да губи много от ценните си физико-функционални качества. То на повърхността цирковото изкуство изглежда като наистина една много добре оформена и представена и опаковка, айде така ще се изразя. Но със сигурност са необходими много труд, организация и мисъл да вложите за това. И се радваме, че го правите и го показвате и сега ще го види и шуменската публика. Какво е бъдещето на цирка, на цирковото изкуство? Новото време поставя ли ви на кръстопът? Новото време... 33 години изгубено време не на кръстопът, а ни остави във въздуха, фърчи ми вятъра ни духа. Преди 10 ноември цирковото изкуство беше приоритетно в програмата на ръководната партия. Аз не съм комунист и никога не заставам на тези позиции, но когато едно изкуство е под закрилата на държавата, на ръководната партия и се инвестира в него, това изкуство става велико, голямо. Такова беше българското цирково изкуство, което беше непосредствено след
съветското цирково и руското цирково изкуство. А сега, господин Балкански? Сега, благодарение на един нещастен министър на културата, професор Елка Константинова, която уволни цирковите артисти на 31 декември, един подарък за тяхния дълъг, труден живот и успехи, които имаха по света. Благодарение на професор Димо Димов и заместник министъра на културата Поляков, режисьора, бе разтурен българския цирк и Елка Константинова казва: цирка се е родил на улицата, да отива на улицата. В момента има около 10 цирка в България. Единствени истински голям цирк е цирк Балкански. Останалите циркове са малки, пътуващи, повечето за децата циркове. Нито един няма една стотинка подарено от държавата или помогнато от държавата, което е много лошо. И въпреки това виждаме, че вие влагате и творчество, и усилия, и средства, и продължавате да развивате цирка, цирк Балкански, да го има той и наистина да е атрактивен и интересен. Затова надявам се, че ще бъдете оценени от шуменската публика. И само като за финал, понеже ефирното време неумолимо бързо изтече, господин Балкански, да призовем публиката и да ги поканим днес от 19:30, нали така? Ами аз мога да кажа само това. Шумен, добре ни посрещнахте. Красиви, хубави сте. Заповядайте да видите и цирк Балкански, който е на нивото на град Шумен. Благодаря, господин Балкански. Изключително благодаря на академик Александър Балкански за това, че ни посрещна в фен-клуба на цирка. Успяхме да ви покажем така ексклузивно дори арената и шапитото. Заповядайте, наистина днес е премиерното представление. До неделя ще може да се насладите на представлението на академичен цирк Балкански. Още веднъж благодарности. И Лили, към студиото. Благодаря ти, Краси, за това включване. Беше изключително забавно и интересно. Смятам, че много от нашите зрители ще отидат на цирк. Така завършваме днес, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Шумен.